Кой ушиба ряка, кой мотори знака. Честит празник, българи! Хайде провикна се турския паша от Панагюрище. Айде видете и я уловете Райна Попгеоргиева. Айде видете и я уловете Райна Попгеоргиева. Честит празник, българи! 3 март. Радвайте се, че сте българи. Обичате родината си и уважавате родината си. Бъдете от България. Обичаме България. Ние сме българи, и които сме тези на земята. Обичайте България и бъдете от нея. Нито я колете, нито я бесете, най-при мене доведете я. Аз и да я питам и разпитвам, кой ушиба ряка. Кой ушиба ряка, кой мотори знака, смърт или свобода. Обичайте България, ще бъдете доволни от нея. Говорете на български език, защото разбираш. Айде провикна се Райна Попгеоргиева от Панагюрище. Щете ме колете, щете ме бесете, аз съм Райна Попгеоргиева. Аз уших байряка, аз мотурих знака, смърт или свобода. Смърт или свобода. Това от нас. Уважавайте родината си, обичайте България. Честит празник, българи!